лично ще имам проблеми. На мен вече ме е казано, но аз не се страхувам, така че няма какво да губя. Няма какво да губя. Аз си имам едно дете и една жена. Няма какво да губя. Да дойдем по същество. Че се е надвишил разходи и външни услуги 357%, ако не и повече. ЕНВИ е различил разходи около 220%, ако не и повече. Енергопро е надвишил разходи 450%. Може и повече, може да са по-малко. Аз не казвам. Това са данни от одита, който е изваден от Сметна палата, който е направен. Знаете ли откъде идват тези разходи, приятели? Те идват от външни услуги. Тези външни услуги са вътрешни услуги, които вътрешни услуги са на някого консултантските услуги. А кои са консултантските услуги? Вие отговорете. Значи политика тук няма да правим. Така, ще завърша със следното нещо, което младите момчета са много нетърпими. Одита, млади момчета, се извършва от конкретни хора. От конкретни хора, които трябва да кажат какво е изразходено. Сега, може ли ти, ако си експерт, аз задавам въпроса към това младо момче. Може ли ти, ако си експерт, да получиш за една консултантска услуга 1680 евро? Точно така. А може ли на час ти да получиш 168 консултантска услуга в евро? Съгласен съм с тебе. Съгласен съм. Затова аз ще приключа. Затова ще кажа следното нещо. 23 години стигат. 23 години видяхме кой не управлява. Сега е момента гражданското общество след 4 месеца да си каже думата. Благодаря ви.